seu, Rata. Não é? Volta no Sitki! Коле да идва! Доброто на всички! Добре дошли на Vlogmas ден номер 2! Както виждате, вчера нищо не сме екипали. Какво е за камерата? Здравейте, аз съм Илана Коджабашева и днес какво ще правим? Ще украсяваме вкъщи. Предлагам Елхата да е по средата. Ух! Да, предлагам да е по средата. Да се знае. Ми просто ето тук да я поставим, да се знае, че е Коледа. Окей. Майко мила. Това е поставката. Това мисля, че трябва да е... Елха. Май мисля, че трябва да е Елха. Окей. Браво! Ето е нашата Елха. Майко мила. А това кое е тук? Това трябва да е средната част. Аз го похавка ти докато свършиш. Много сме добри обаче. Това, моля? Много сме добри казвам. Да. Това би трябвало да е тук. Трябва да го вкараме. Да галим. Да му пееш. Я изпея на Коледна песничка. Джингъл белс, джингъл белс. Обедена съм, че той ще си каже: хайде, готова е вече за... Готова е да поставяме то. Не е готова да... Добре, кажи ми в момента какво правиш. Разплитам. Разплиташ? Аз не виждам нищо да е заплетено. Ама те са се вкучинили едно в друго. Вкучинили са се? Да, точно така. Днес са събрали тук в втори ден от Vlogmas на Zara Готви TV. Какво ти? Не знам какво още да добавя. Ма какво правите? Крадете ми Елхата! Камисчек! Светозаре! Ти шегуваш ли се с мен? Какво? Знаеш ли колко време ми отне да ги оправя? Човек, нищо и няма! И сега наново! Нищо и няма! Това те съветвам да направим. Да наредим на нашата свята маса всички възможни топки. Добре. Тъся... Не... Не ми казвай с канкулит. С канкулит. Оф, майко ми. Това видео е спонсорирано. Не е спонсорирано. Освен от мен. utdclothing.com може да си вземете от моя мърч. В момента е намален на 30%, така че всеки един от вас, който иска, може да отиде да си купи всяка една от тениските, която някога съм пускал. Би трябвало да се взели при това, нали? Светозари, няма шанс. Ай на бас. Сега ти никаква работа не пършиш. Извиняй. Светозарски. Вили ме пусна, защото аз имам работа за вършене. Аз също имам работа за вършене. Ама пай си. Светозаре! Беше лошо насложена топката. Да, висеше и не е на правилното място. Елхата е готова. Не. Виж, че няма правила, дори за това ли? Света е направен от правила. Насякъде има правила. Ето ти тези. Чакай, че не ми харесва Елхата. Гледай колко е криво. Това, ще те набира. Слагай и където ти падне. Не там. Къде ти падне?
Ето залепене. Наистина? Да, ето. Кой си мислиш, че се съмняваш моите бащински умения? Виж ти кога е къщичка. Е, да работи. Не, къде ще оставим? Ето ще оставим до мандарините. Това е мини, не знам, свещник. Вътре слага свещ. Аз ще стои тук. Този къде да стои? Дай, благодаря. Елхата е почти готова! Почти готова. Готова ли да излезем? Да, хайде. Три, две, едно. Е! А, да, аз съм виновен. Да. Какво мислиш? Мене много ми харесва. Хайде. Последно в мене. Едно, две. Нали? Перфектно. Това беше видеото от ден втори на влогма с Зарко. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. Ще съм изключително благодарен. За тези от вас, които се интересуват от новата колекция на Lynch the Dragon, може да я намерите в utdclothing.com или да натиснете този бутон тук. Искам още веднъж да благодаря за изключителната подкрепа и до утре. Peace!